Представете си микрофона така, че да Радвам се, че имам възможността да се представя на такава разнообразна публика. Аз съм археолог, впоследствие археометрик, тъй като имам интереси към самата структура на материалите на археологическите проекти. Работя в археологическия музей в град Раднево и съм в екип заедно с колегите от Центъра по археометрия към Софийския университет, за което ви благодаря, че ми предоставиха възможност да направя изследвания в насока, с която се занимавам. Тя е свързана с две елементи от неолита и халколита. Това е периода между края на 7 до началото на 4-то хилядолетие преди Христа, като имаме идея да продължим в следващите периоди до първи век от новата ера. Това, което днес сме подготвили да ви представим, е от късно неолитния период в 6-то хилядолетие преди Христа. Археологическият обект, от който сме получили проби за анализ, за които благодаря на доцент Камен и Явор Бойчиев, те са ръководители, са 45 фрагмента от така наречените култови масички. Това са специфични и керамични, не са точно съдове, те са с 3 кръчета или 4 кръчета, като точно като масички, но тъй като все още не е определено тяхното предназначение, и това ги наричаме култови и свързваме най-вероятно с някакви религиозни ритуали. Тези, които са ни предоставени, са открити в обект в самия град Симеонов град, Чертарова чешма. Той е по специални проучвания, получено през 2014-2015 година, където и аз успях да присъствам в проучванията. Тъй като историята в България се разделя на различни култури, на тази, която характеризира обекта, се отнася към култура Карамова 3, етапа Карамова 3-4, характерни за тракийската низина през този период. Ето така изглеждат част от културите масички. Те в повечето случаи са фрагментирани. На обект са открити с най-голямото количество в България до момента, около 400 фрагмента на култури масички за един кратък период. Те са обработени и ще бъдат публикувани в археологически сборник. Това, което може да се разграничи в самия характер на културите масички, е окрасата, която присъства на повече от 60% от всички открити фрагменти е врязана окраса, т.е. издълбана основната повърхност, в която се инкрустира бял пигмент. Различните орнаменти имат своята символика, но това не е на момента, в който успеете да обясня. Това, което ние сме се насочили да определим пигмента, който е използван. Под микроскоп снимките показват, че той е с различна структура от тетри частици до много финни, които в отделни проби са споени много добре, най-вероятно по време на свичането, но има и такива, които показват, че пигментът е нанесен след свичането на самия съд. Те са подложени на два анализа. Първият е микрорентгенофлуоресцентна спектроскопия, който определя химичния състав на елементите в различните проби. И това, което нас ни интересува,
извлечено на тези двете екрани е съотношението между калци и силици, което показва съотношението между пигмента и т.е. бяло прозрачен пигмент и на допълващите минерални носители, така наречени, най-вероятно глинести материали, които са преобладаващо с наличени силици и може да се види ясно съотношение в едните и другите, което показва, че в единия вариант използвам повече калци, съдържащи минерали и по-малко глинести носители, като в следващия е обратна пропорцията. Стронци и пробите също показват две групи, които могат да бъдат въз основата на използването на различни суровини, придобиващи калци, съдържащите минерали. Спектроскопията е следващия метод, който сме приложили, като е важно определянето на минералния състав на пигментите. В повечето случаи, както ще видите накрая, на територията на Балканския полуостров се, особено тук в България, се използва калцит. И тук ясно той е потвърден от трансплантометрията. Рядко се открива и доломит. Може да видите как характерния вид да се открива напълно. Той в повече случаи е като съпътстващ минерал, който се открива заедно с калцита, но може и да в самата логическа структура на минералите, които се използваме. И те растат заедно. Следващия минерал, който откриваме, това е апатита, т.е. силно явен цвет в повече от 50% от пробите, което го слага като водещ за използван минерал. В този случай, при двете пигменти, това всъщност има апатита, всъщност има биогенен характер, използван с трите кости. Не може да се определи дали са били човешки или животински, но предполагам са животински. Тъй като са човешки би било и тъй като в престорията хората се използва всичко, което е по-налично, в който случай самите кози също са били като материал за обработка, за инструменти, за всичко, което е в ежедневието. Има данни за използване на костни супи и такива приготвени храни, костни окраски се използват. Така че най-вероятно това е било с животински характер. Освен на тези две основни съставки в белия пигмент, се открива смес от тях, като в един случай имаме калцит заедно с кварц, което показва използването добавеното и на пясъци, и калцит заедно с апатит. Това, което е специфичен минерал, открит при тези проби е барит. Той много рядко се открива на Балканския полуостров като съставна част от белия пигмент, но неговите минерални характеристики са много близки на вид, поради което най-вероятно самите гранчари не са търсят целенасочено неговата употреба, просто е бил един от много. Ето в една диаграма, как според рама се разпределят в тези проби процентно съотношение на калцита, апатита и другите, които сме открили. И тук мога да ви представя карта на Балканския полуостров, т.е. на Югоизточна Европа, където са представени всички до момента публикувани археометрични изследвания на бял пигмент, използван за декорация на керамика. В случая почти абсолютно винаги се използва на утилитарни съдове, открити по археологическите обекти. Много рядко се анализират култови предмети,
те имат окраса с различни пигменти. Култовите масички от България, които ние сме анализирали от късния поглед, могат да се съпоставят с единствени такива изследвания от територията на Сърбия. Ето това е положението. Там са изследвани може би около 10, най-много 10 такива фрагмента и при тях също най-много доказва, че се използва или калцит, или абатит. Тази корелация, която може да направим с материалите, които ние откриваме и изследването, показва, че има връзка между двете културни групи, култура Вича. Има такива засвидетелствани по други археологически материали, въпреки че са две различни, те са в един и същи период, са имали обмен, както на знания, така и на материали. От друга страна, може да се каже, че в целия Балкански полуостров, в Източна Европа, абатит не е регистриран. В по-късните периоди той започва да се използва на по-често и в очертаните съдове. В България може да видите основно използван калцит и само в култовите масични посъди или тези, които в нашето изследване откриваме този материал. От тук вече може да се прави чистоти и анализи за развитието на култовите практики и разлика в технологията на изработка на керамиката, която е следвана и тази, която се просто е представена на следното право. Това, което трябва да се направи в последствие, е да се съпостави дали има такова отношение към самата керамика, открита в същия обект. Дали това е в зависимост само за тези културни предмети или за всички, които са на обекта. И естествено да се направи много повече анализи в територията на България и в съседните държави, за да бъде точно конкретно да изказването на теория за момента. Благодаря ви за вниманието. Съм представила как изглеждат трите основни минерала, използващи тях. Може да видите, че на външен изглед те много си приличат. Даже и по случая, макар че това са съвсем различни